Най-зрезкото на пушене, когато май пуши в усиш. Аз сам не си правя късиш. Да. Почвам да правя клипчета, като съм напушена. После ги гледам. Чак като Саша. Има пами! Я пами! Това само си лепете така, как не ти е гадно. А не, това с някакви закачки и шегички всъщност. Да! Колко снимаме! Що снимаш се? Колко е бавно всичко. Ето искам да го гледам като изтръзнея. Що да снимам? Гледай какъв си judgmental. Не, Марти ще го кача във Фейсбук, а така. Хора, аз съм напушена. Да имаш. Браво! Не, аз Много фан. Защото обичам си пада спомени. Имам от лятото